ден, приятели! Дами и господа, приветстваме ви с добре дошли на поредния празник на толерантността. Изключително се радваме, че се събрахме заедно, за да изживеем незабравими мигове с песните, танците, приказките и легендите на ромския етнос. Добър ден, малки приятели! Добър ден на децата от детските градини, на учениците, на родителите, на учителите. Този ден ние ще покажем колко много сме научили през изтеклата почти учебна година. Ние ще затвърдим и ще видим всички какво могат нашите деца след проекта "Искаме и можем".